Правя едно бързо влизане. Преди да вляза в колата, влизам в видеото. И ще прочитам от Библията два пасажа. Който така се усуквал, крекишето дали баба Меца няма да хвърля още една порция от серията, която е тъй някак си, не се знае серия или няма, не? Чай малко, че това тук кара. Те, вече съм в колата. Серията е за това да свикнем с Божията воля. Т.е. ще има ли втора част, няма ли да има втора част. Тук в колата преди тръгване съм скарал Библията. Има ги на един лист, ама... Дале. Там говорих за перипетиите в живота на цар Давид. Той е във Второ царе. Дето толкова го смириха перипетиите му, че когато един човек го хулеше, ама яката, и един от неговите бодигарди вика: бат Давиде, дай да минало среща да горе, аз на един път му запуша тая гнусна остаге, как бълва срещу тебе, ти цар ли си, какво си, бе? И като... Само че, като го нямам записано, ще има проблеми. Мисля, че беше 12-та глава, да беше, или 6-та. Второ царе 6-та. Няма да ето. Авесалом, Авесалом, това е. Сега си го записах, намерих го. Беше тук някакъв със са беше. Търчи бяга, търчи бяга, за съжаление. Савей син на Вихри. Абе, обвинява го, че убиец, че такъв, онакъв, и Господ да те отрепи, да фърга, да те мачка. Ще го намеря. Значи, по-напрече. Това е, като нямаш... Нямаш... листа. Записваме ли? Записваме. Второ царе, 16-та глава. Значи не е нито 12-та, нито 6-та. Тъй, и Давид е малко по-нататък от върха, сива слугата на Мемфивостей. Посреща го с двойка оседлани магарата, 200 ляба и 100 калъпа сушено грозди и вика да апните и тук и тъй. Така. И когато цар Давид, не е вече овчара, царя, дойде в Ваурим, ето оттам излезе един човек от рода на Соловия дом на име Семей. Значи Соловия дом, това е конкуренцията на цар Давид, дето именно Сол го гони. Човек на име Семей, син на Гира, той излезе като постоянно кълнеше и хвърляше камъни по Давид и по всичките слуги на цар Давид. Въпреки че целият народ и всичките силни мъже бяха от дясната и от лявата му страна, т.е. правят му защита. А Семей говореше така, като кълнеше. Бе, чумката да не дръжни, бе! Махни са, майни са, кръвников и негоднико е! Бе, Господ да докара върху тебе всичката кръв на Соловия дом, бе! Изядник мръсен, на чието място ти се възцари го ти, па! И Господа приеде царство в ръката на сина ти Авесалом. И ето сега си уловен собственото си зло, защото си кръвник. Уби ги. И Урия уби. И жена му лежа. И мръсих се. Тогава Висей синът на Саруя каза на царя. Абе защо това мъртво куче да кълне господаря ми царя, а? Еш. Семей ли си какъв си е? Царио, моля те, да иде оттатък да му взема глата. Мъкли да, тихо и камъни фърля, стига фърля вече. И слабуската ковеца не може да прави кодо дай сега, да знаеш. Аз съм Ависей, терминаторът. Но царя му каза, какво общо имам аз с вас, синове на Саруя? Нека кълне, т.е. Саруинчи синове са били прочути, мисля, че малко по-нататък, че колят, режат. Нека кълне,
Защото ако Господ му е казал прокълни Давид, тогава кой ще каже защо правиш така? Тоест, той не е сигурен. И Давид каза на Ависей и на всичките слуги. Ето синът ми, който е излязъл от тялото ми, става дума именно за Авесалом, търси живота ми, колко повече сега този виненец. Оставете го да кълне, защото Господ му е казал. Може би Господ ще погледне на бедствието ми и Господ ще ми върне добро вместо неговата клетва днес, защото клетвата е за зло. Така Давид и мъжете му вървяха по пътя, а Семей вървеше край хълма до него и докато вървеше, кълнеше мечунката и хвърляше камъни и хвърляше и пръст. И царя и целият народ, който беше с него, пристигнаха уморени при водата и той се отдъхна там. А Авесалом и целият народ, израелите мъже, дойдоха в Йерусалим и Ахитофел беше с него. Тоест става преврат, царски преврат в двореца. Второ царе, 16 глава, четох от 4 до 16 стих. Така, трябва да тръгвам. Четем набързо евреи. Аз имах още един стих, се бях приготвил, който го цитирах. Просто е така да видите, че ги има тия работи написани в Библията. Не, я се измислям. Баме, са, ти винаги се измисляш Библията, няма такова, не може да забравяш къде е той, какво беше тук, това. Не можеш да се ориентираш. То не че аз моя, ама и ти съвсем се зле. Поне сме двама. Тъй. Така, 12 глава, посланието евреи, тук към края на Новия Завет, така. Говорихме за боя, за изобличението от Господа, за перипетиите, за обучение чрез наказание, чрез изпитание на вярата. То много може да се каже, но четем. 12 глава от 5 стих. И сте забравили увещанието, което ви съветва като синове. Сине мой, слушай моето момче, като се говори. Не презирай наказанието от Господа и не ослабвай, когато ти изобличава той. Значи, когато ние сме под наказание и не сме сигурни дали от Господа или атака от дявола, има вероятност ние да почнем да презираме, да се закоравяваме или да ослабваме. О, няма вече, твърде много. Нали знаете, че Господ не допуска да бъдем изпитани повече, отколкото ни силата, но заедно с изпитанието ще даде изходен път. Ако не сме толкова горди, че да заслужаваме падение, високоумни, горди, падение и погибел. И съответно не сме в период, в който ние трябва да минем през тегота, за да се смирим. Така че винаги балансираме. А, баба Меца, не ти аресвам проповедите! Не, ти нямаш китап! Защото Господ наказва този, когото люби. Той съдисва. И бие всеки син, когото приема. А зато ти кажа, отиваш при църквата и папа, ти кажа, Господ те обича, Господ много те люби и да шибва с Библията. И те, и ти що е? Защото Господ те те обича с Библията. А ти влезе в главата. Защото вика ти без той не четеш, а ти влезе в главата. Поне вика всяка сутрин от притчи си късай според дата, днес каква дата е. 22-ра, 22-ра притча лист, тури го в чая и го пи и да влиза вътре под съзнанието да ти влиза. Защото Господ наказва този, когото люби и бие всеки син, когото приема. Имаме препратки, Второзаконие, 8 глава, 5 стих, Откровение 3, 19, притчи 3, 3 притча, 11, 12 стих. Аз спомням, че някъде от притчи беше. Така, и ако търпите наказание, това е доказателство, Бог постъпва с вас като с синове, защото кой е той син, когото баща му не наказва? Баща ми не ме наказва, който му каже, е тъй скача. Купи ми BMW, оп, купи ми це, оп, къде, ще ме наказва. Къде ме направя? Ей, къв шамар, жочо, пъна маля, как съм се обръснал, ето и както ме гледаш, симпатичен, така добродушен, само как да... Ча, ти ти жама, оу, бобобецо. Кой е този син, когато баща му не наказва? Причи, 13 глава, 24 стих. Тоест, когато ние биваме наказвани, това значи, че някой се грижи за нас, да знаем границите между доброто и злото, лигавщината и дисциплината. Но ако сте без наказание, в което всички участват, ама няма изключение, всички са в казармата, тогава сте незаконно родени деца, а не синове. Значи копелета. Няма ли наказание от Господа, той не те ли възпита, ти ни принадлежиш към семейството. Освен това, имали сме бащи по плът,
които са ни наказвали и ние сме ги почитали. Обо лошо, той е преценил, сблъска два шамара, 10 лица опори и иди да прикопаш с бела 2 квадратни метра да видиш другия път. И ще псуваш ли докато играеш на компютъра. Тъй, и ние сме ги почитали. Няма почиташ и живи живи балкански. Не трябва ли много повече да се покоряваме на отца на духовите и да живеем? Ако земите почитаме, не трябва ли небесния? А защото те са ни наказвали за кратко време, нали? Докато сме били деца, как са смятали за добре? Дали е правилно, дали е лошо, не е ясно. А той е за наша полза, за да бъдем участници в неговата святост. Тоест, те за дисциплина, а Бог ни наказва за неговата святост, да влезем вътре. Нито едно наказание не изглежда да е за радост, а за скръб. Ох, как тежко, как боли. Но после като мини, донася мирния плод на правдата на тези, които са били обучавани чрез него. Тоест, това, което аз казах, че ние се обучаваме чрез наказание. Затова, укрепете немощните ръце и отслабналите колена. Това е цитат от Стария Завет, най-вероятно от Йов, 4 глава, 3-4 стих и от Исаия 35-3. И направете за краката си прави пътища, за да не се отклони куцото, а да се изцели. Притчи 4:26. Търсете мир всички и онова освещение, без което никой няма да види Господ. Не сме ли чисти по сърце, а ние Господ няма го видим. Правим код си искаме, ръчкаме са, фъчкаме са, правим си тънки сметки. За справка, видеото Братска дялба по библейски за прошката и за той как реципрочно Господ се отнася с нас. Така, като внимавате да не би някой да не достигне до Божията благодат, има така опасност, да не би да поникне някой горчив корен, който да ви смущава така, че мнозина да се осквернят от него и после имаме. Да не е блудник някой, безбожник като Исав, който за едно едене, за една леща, обавата е, продаде първородството си и така нататък. Понеже знаете, че даже когато искаш след това да наследи благословен, той беше отхвърлен, защото не намери място за покаяние, въпреки че го потърси със сълзи и така нататък. И така нататък. Затова укрепете немощните ръци, ослабналите колена, т.е. не трябва да отпадаме, защото сме подложени всички на той обучение, и да направим за краката си прави пътища, не се отклони куцото, а да се изцели. Т.е. ние трябва да си оправим пътища. Точка по въпроса. Вари го, печи го, това е. При Господа не си ли оправиш пътища, може да свършиш много зле. Тей. Чай сега, тук ще правим маневра. Че това е много близко, така е много люща, калника. Само люща. Така. Ба, Мецо, натвари ма, с булдозера, трактора ма отвари, камък ма удари и стига. Стига вече. Гаси видеото, гаси. Разбравяме те, не ще имам втора серия. Много бурно почна, много бурно. Ма подкова с тази библия, направо. Ма прикова на кръста, ма прикова с тази твоята библия. Не знаеш такива работи пише. Господ ще те бил, ще те приемал, приемата те би и любелта те наказва. А какви са тия садомазо работи? Аз знаеш, че има нещо гнило в християнство, бамецо. И ем се имал за християнин, ама вече почвам така да се замислям, че тази сковлява той има запука с тия шамари или попа, като негово доверено лице, ама е лънка с библията от едната стребника от другата, и ти се викаш, той попа, ще да удари с кадилница и те като прашки ще я завърти. Ти сега разбирам за какво ги правиш ти тия работи, баба Месо, за какво ги говориш. Значи то било истина. Аз мисля, че си правиш майтап, фигуративно, образно вкарваш патос. Ма няма патос, то излиза, че бият. Бият църквата! Оооо, баба Месо, не знам какво ще правя. Ама от друга страна, викаш, че ако няма наказание, значи съм незаконно роден, така копеле съм, не съм от синовете. Кой ще правим сега? Ако сме от синовете, ще на изобличат, ще набият, защото на обичат така и наприемат. Ако не сме, ще стоим отвънка и няма да има порция ляб, да има за спасение, да не говорим. Па еле Божията благодат да влезем, па да се спасим, па да видим Господ. А е, прескрив макарон, бамецо. Няма го видим. Така. Сега. Темата продължава да бъде
Темата продължава да бъде, че я забравих. То човекът кара някой път забравя темата. Каре, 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 включи по-високата скорост и ще се сещаш, ще се сещаш. Да свикнем с Божията воля. Да свикнеш с Божията воля много боли. Божията воля винаги боли. Защо? Защото Той ни обучава чрез наказание, чрез изпитание. Той поставя пред нас не само препятствия, може и Сатана да ги представя, може да ги така поставя, да са клопки, да са изпитания и така нататък, но ние през тях растем. Дори 23-ти псалм, дето всички го цитираме, много така го обичваме. През долината вика на мрачната сянка, ако ходя. Ако ходиш, а ходил ли си? Еба, мисля, това е литературно изляние, което този цар Давид, къде, коя пропаст е наврял, отгоре няма слънце, объркал пътя, напил се и той с ферментирала буза в Израел, и объркал овцете са уюрнали, и той след тях, и отгоре няма слънце, и го и налегнала някой меланхолия, някой депресия, вика, в долината, вика, на мрачната сянка, хоря. Значи, що мрачна, значи няма да има слънце или малко, защото трябва да има сянка. Значи, тъй, само и някакви скали забере, тако, като Lord of the Rings е там и го лаят чакалите бамецо. И, ма твоя вика жезъл и твоята тояга те ме отиша. Ай, жезъла вика, разбирам го, жезъла, това е царската власт, нали? Той е цар и Господ цар, и Господ царство му дал, това всеки го мой. А твоята тояга, жезълът казва управление, нали, с едни злата, там с едни топки отгоре, с едни кантърми. Знаем ги там нашите владетели, цар Симеон, те у нея, нали, на три морета. България е три морета! Так му бях заспал. Тая тояга, как ще му отиша с тоягата, нали? Тоягата, ако му е изпъне един път. Виждали ли сте овчерна, за кой има тояга? И тя не е само тояга. Нашите овчар на село бяха напреднали с апгрейд. Тоягата накрая е с още едно е такова сукано, като ръкописно Г. Гега. И някоя шуга овца, като вари ден и трябва, той овчара няма се навежда да луй. А горита смърди, отгоре му блъска джаска, има такива шугави овце. Ай, само просегни гегата. Гегата е висока поне 2 метра. Висока е повече от овчара. Става за бой, токати ритници, за подпиране, за изправяне на гръб, на кръст, на всичко. И е тази геобразна кука. Някакъв ми звъни. Геобразната кука. Всъщност, какво се получава с нея? Че като иска нещо да прави, той посяга и заклещва задния крак на овцата. На задния крак се хваща овцата, там дето и... Сега ще ви кажа, значи дето и кълката над коляното се пада. Над коляното, защото долу би се щупило, аз съм го виждал, нали, в практика. Хваща я и я издърпва. Тоест той я хваща от разстояние, дори да е навряна някъде с другите овци, да се крие, да блъска, да сумти. Тя нали знае, че овците си мушкат гледи като ненормални и стоят, пладнят там и атомна бомба да падне, ние не интересува. Аз пладня по закон, баумеца и уважаеми овчери, ние имаме обедна пауза и тук пладним и не се молим. Ние сме в съзерцание сега, правим медитейшн. Това е. Стига ма натиска от заря, като искаш карай. Аз тук видеото записвам. Ко? Знаеш, кой е трудно с един процесор и да караш и да записваш. Така. И фаща я, за крака я издърпва навън. Издърпва я, защото я боли. Т.е. той има така дистанция, от която може да я хвани и да я издърпа. Издърпва я съответно и може да я пренасочи. По същия начин, ако някъде са навряла и той не може да я хвани, с ръце или главата някъде скала, пак я сдърпва от към крака. Придърпва я към себе си и после я хваща и другия крак. И я дърпа.
Защото тя овцата е колко да е тежка, 40-50 кила, един здрав овчар шак дръпа. Така, също може се приложи и на коза. Може се приложи на някой влък. Някой влък така. На кучи. Има ли такъв крак отгоре с закривено надолу, както имат овце, кучета, туйони ста. За човек не ста. За човека... Ай, голям камион. Чакайте малко на маля, че това ще на бутурляса. Блъскаме се огледалото тука. Така, разминаваме се. Мерси, мерси, бате. Тука не трябва да кара камион, знам, че искаш да пистиш нафта, ама карай по туя. Какво ме караш по тия селски пътища? Така за коли, за каруци. Тъй. И с тая гига, как може да те утиши? Еба, месо, може да те утиши чрез упойка, като шибни зад врата един път и се рестартира софтуера. Това е единия вариант. Нали? Равносилно е на шамар да отиша. Другия вариант е, че той, което те мъчи, него да го наби някой вълк и тъй да те утиши, защото долината на мрачната сянка или какъвта шимни в гладата и няма слънце и изведнъж ти светва пред очите. Какво значи, че може да ни утешава? Твоят жезъл, неговата власт и неговата грижа могат да ни утешават. Тоест, ако излезе враг, ще... жезъла, знаете, царска власт, ще извика армиите, ангели ще запукат, врага не може да се оправи, съответно. А пък тоягата за мен е винаги символ на бой, на наказание и на вкарване в пътя. Някакъв вид дисциплина. Що? Щото сопата на овчарина му и за това. Да подкарва овцети и някой ако се отклони, фаща я дърпа и обратно я вкарва. Тоест, шуга овца. Тъй, че ако си шуга овца, той ми беше мисълта, че обясня кой е гига. Си шуга овца, или аз съм шугал овца, съответно 23-ти псалм ти казва, че Господ и в долината на мрачната сянка се навреши от тъмната дупка и къде да е, той ще оправи с гегата, ще оправи за шугалата овца, защото ако не си шугал овца, тя тая тояга не е за тебе, за тебе е жезъл. Само че ние в повечето случаи сме именно шугави овце. Така, и дисциплината, наказанието и спитнята изглеждат тежки на времето, особено като ние не знаем за какво става дума. Давай ви пример с Йосиф, който имаше там големи приказки за него, че такъв ще става, големец ще става, ще му се покланят огол ного и какво стана накрая. Той беше най-послушният любимия на баща си и обичаше така правилата, законите и така малко ги коладеше братята си, тия дембеле, тумбеле. Дето ни работиха, ни пасяха и само с катаяха, играяха карти, било всичко кос. И овцети там стояха утрените у киреча и т.н. И той казваше на баща си, абе тате, изгубя са две агнета, той е уния. И той е мещо, ами той батин, бати и той ровим Симон, те уния, нали? Гад, мат, те уния там. Те играя карти. Тоест, излиза, че той не ги коладил злонамерено, аз съм по-добър от тях. Осведомява баща си, че законът вари стадото. И баща му съответно е вземал мерки. И те са го намразили заради това. Значи, че намразиш човека, който е праведен и се опитва за доброто на стадото и бизнеса на баща си да се грижи, а няма да си оправиш пътищата. Това е човешката логика. Той ще ми отнесе и това огледалото. И намразия го, се взиха срещу него по-голямата част, тия по-големите издънка джиеба. Имаше двама-трима дед го жаляха, че они искаха да го ликвидират, да го убият. И в крайна сметка той вика, ай, кай да не го убиваме, ами фърлия го в една яма. Фърлия го в една яма и там да умира. И инсценираха там кръв, мръв, диво животно, заколяха една овца, че го изяла. Той имаше една шарена дреха, нали, Йосиф. От баща му любимата та напръска с кръв, сценарии там правят, сценки, постановки. И туря го в ямата, е то малко дете такова, не разбира, невинно, за кой да ги колади. То не е точно както са колади да спечелиш нещо пост.
Защото просто те е станало, детето казало на баща си, ама за тях е коладени, защото са в издънка. Але? И е ура, тута, там братята му някои от двамата се застъпват, туйно и го важат го от ямата, или там докато стоят още чуят какво да го правят, да го ликвидират, го цап на скюптите и тук на брадата, то келеш мръсен, ще ма да, на баща ми ще ма езда. Так му тук печелих на белота и биткоин бях си купил и ма издади. Царца съм дал аз за тоя биткоин, той ма изда. Келеш. Шара на дрея му дава бащата, на мен кво ми дава, нищо не ми дава. Ама от келеш. Тук са само подлизурки, а ние блъскаме тук в пека и тренти и таковата. И накрая го продадаха. Продадаха го на някакви пътуващи там търговци или какво бяха, които всъщност се явяват, че са някакви египтяни. Така. И той почват неговите перипетии. А той вика, тоя мръсния съновидец, дето каза, че не само и ние ще му се поклоним, и мама и тати ще му се поклонят. А те видим сега съновидецо и празноглавецо, и ако вярваш си голям сектант, Господ да им кой ще направи, ще отправи ли. Я го продаваме за колко? За колко? Колко давате за него? Я ви за и тия, той е момче, е такова красиво. Аре, аре, дай, дай. Дай там 30 сребърника и не се занимавам, и тук ще ги делим, ще ги правим и толкова. Тъй, видето тук казах ти, жен, че по-малък дял. И го откарват в Египет, там почват вече неволите му, продават го на пазаря, те било, не било. И той е младо момче, там разцеле, какво прави, строя, тива да работи там в едната къща при един петефри и метефри. И там има една така нимфоманка, жената на петефри, че я забравя как се казваш, тя май някое име имаше, аз те я ползвам за нарицателно. Пачаврата. Сега може да не е била пачавра, ама как да я речеш на такава жена, дето мъже е тако, и тя се занимава там с младия слуга, видя го, че юбав така направен из докара, не му вика, али ба Йосифе, какво чакаш, мъжа ми е го виж, той е малко такова, дай ба Йосифе, дай ба, не се излагай ба, космаци ба, тестостерон направо, пръска ти, приятелка имаш ли си? Ами нямам си приятелка, аз тия работи не съм ги замислял. Ама може ли си такъв здоровомоден? Ма дай тук бе, жената на петефри, някаква персефона. Персефона така, медуза, октопуза така, с тия змии на такова, тя жената на петефри. Дай бе, дай легни с мене тук. И той, не мога, болео. Болео пети рефице, персефона, каква си. Не мога, защото аз не само на мен съм си верен, ми аз на Господ си верен. Абе, простак идиот, че ще ми отказваш на мен, дето аз тук ще се унижавам да ти кажа, че съм закъсал, и ти на жена да откажеш ли, бе? Бе, килеш! Я веднага си късам си дрейти и таковата, и викам слугите и помощ, тъй мръсно куче ма нападна, аз тък му тук събях на вела, нали, да ни казвам, на дупила на прозмокачката да чистя, да таковата, и той мръсно кучи, юдейско, еврейско, дед той господаря ми, и той нищо не става от него, го довел, и мъзграбеля са отзаде, и еле, и двам се изтръгнав от силните му мускулисти ръце, и остана ми дрията от него, и его, там стои наведен целият червен. Що се? Защото насилник си. Защото правят ръжи ти стабулската конвенция, защото ти таковата. Аз съм ти скочил. Как ще съм ти скочил? Аз слаба жена, къде ще ти скочам? Ще си под моето достоинство, аз съм господарка. Ей, келеш, я го отвежай ти. И ура, тута дойде петефри и викам, че младо излево, може ли на жена ми да скочиш? А бат петефри, не те. Ай, я в затворя. И в затворя стои там при мишките и те му се смеят, викат, какво стана, ти уж Господ, той унуиш голямата начална край на време на воля на Бога, той унуя, и ти си тук окиреча с нас, поне ние сме свободни, але, и сме мишки тук, може си правим каквото си искаме. Ай, сега ще чакаме влака, когато закъснява да тръгне, ще чака влака.
Е, таковата. И там стои той в затвора. Каля се и Господ му остава, сигурно ме е забрал, обаче той си вярва. А е фанатик, сектанч. И там е оня виночерпец, за царския виночерпец, той па направи една издънката, го вкарали от Киреча. И какво беше там. И в крайна сметка там някакви сънища, Йосиф почва да тълкува. И виночерпеца го освобождава, там нещо му помагаш, сега цялата история няма значение, той вика да не ме забравиш, той вика няма да забравя, след 3-4 години, ей, сети се за него, та го изкара. И продължават перипетиите, нали, там и т.н. Тоест, какъв е извода? Извода е, че може да минем през много места, да се срещнем с различни хора, да оберем пешкира на чужди решения. Такива деца са по-силни от нас, обаче Господ е с нас през цялото време. Въпросът е, беше ли Господ с Йосиф в затвора? Беше. Отде знаем, защото превъзходният дух беше на него и той продължаваше да тълкува сънища, които нито един друг не можеше да ги изтълкува. Именно чрез тази си духовна дарба, която съвременните харизматици ще кажат, че дарба на знание, на тълкование, дарба на мъдрост, откровение и сънища и така нататък. Значи Святия Дух е бил в него, то го пише и много пъти, че духът на боговете е в него, че другите не могат да познаят съня на царя, на Лодор Тялния, обаче той ще го познае. Тоест, беше с него и той му е помагал явно докато стои. Сега, той знае ли, че по този начин ще стои? За какво той стоя в затворите те нататък? Да се каля стоманата. И когато след време стана тъй големия глад и той построи Йосиф житниците, още стоят житници там, и никато ни големи постройки, сини стъпала, беше събрал, защото видя, че ни крави изядаха, мършевите крави изядаха, здравите крави, да го разтълкуват, че има 7 години глад. Той беше казал на фараона, фараона ги строи всички, да събрава много жито и имаше за целия Египет жито, че продаваше и на другите. И Йосиф по този начин, благодарение на сънища и такива работи, се издигна яката, защото Господ го потвърждаваше на цялото нещо. Тоест, виждаме ти първо разгръщането на Божия план, че това ще стане. И братята му, подгонени от глада, додоха там и от Ханаан, от къде бяха, от земята, сега спекулирам, до Египет и хъката, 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 хъката. И той е облечен с египетските дуга фентифлюшки, и тъй, знаете, тук си ни раята, не тако. И те, господари, господари, нали, нашата област, вашата област, тук дъна е мене пари, той е баща не, баща не, той е, рече, Яков, Маков, тел не, нали, да тако, нали, да. Чакай, бе, кръгло движение да излизам аз. Нали, такова, да купим малко житце, така да купим, защото няма на къде. И той, от кои сте ви, бе? Еми, ние сме те отгоре на надолу, си надоле, той е оня, другия, третия. Така, ле? Ами, така, нали, ти не. И накрая той им прави заговор и ги обвинява, че те са дошли съгледвачи. И нещо крадат, та скрива там май нещо в десагите, та ги фащат, та ги арестуват, у ние за разтрепирани, ме, ние такава, ние такава, ни нищо такова не сме правили, той ги арестува, у ние почват да реват, да плачат, вече тиготата смирява човешкото сърце. Ама справедливо ли беше ви да го офърлите той му малото момче и да го продадете на тези същи египтяни, сега вече да прости ляп? Не е справедливо. Сега комери вече тук. Ко стана, напълна ли памперса? Ани не, да такова, бащата на чакато и тойка. А вие, вика, всичките ли сте тук? Всичките сме, всичките. Сигурни ли сте всичките? Я дай мобила аз да се обадя, дай ми мобифона да се обадя аз на баща ми, дай. А чакай, не дей, че бащата, той ще рече, че пак сме се издънили. Всичките ли сте? Абе, не, има ще още един малък брат, ама той, що те питаш, господар началник, що те такова те питаш? Абе, кажете ми сега истината. Абе, не, имаш още едно момче, ама то там с него една злоплука, една трудна злоплука, защото ние пасявам в цети, защото такова те и тя шарената му дрешка привлече един орел, той го ръцаме, го блъсна и накрая какво с такова, да го отървем и падна в една яма и го изяда едни зверове и те. Е, една, е,
е толкова, нали? Така той ле. И накрая той се ни задържа, разплака се човека, кръвта от дъни става и вика, аз съм Йосиф, фърли тук тия египетските одежи, вика, аз съм. И тия мале, той не изпитвал, той направи заговори, нищо чириве, лицемерче тук, кой го знае. И той им казва, а не са бойте, ставайте, сега тук ще има жита, ще има паржоли, ще има от всичкото, бащата как е, какво става с него, кости се принесат, нали, и т.н. Тоест той им показа, че има добро отношение към тях и каза следната знаменита фраза, как Давид каза, може Господ да го е пратил тук да ма кълне, да ма такова, защото той знае, че издънка. Защото, вика, той ме е изпратил преди вас, ама през какви неща минах, за да опазя от този глад. Виждате ли? Той го изпраща, минава през всички тия неща, след колко години и те му се поклониха действително и той става за тях спасен. Че той мина през трудности, обаче Господ го издигна, чрез сънища, видения, вярност, превъзходна мъдрост и така нататък. Той спаси много области от глад, така нататък и така нататък. Така че ние не знаем крайната воля на Бога. Как ще стане? И трябва да свикнем с временната воля на Бога в затворите, в изпитанията, в изгонването, това, а не другията, ръчката, бъчка. И, бабо Мецо, звучиш като православен свещеник, ма липса ти брадата.